Да, аз да видях още от тебе, аз да наблюдавам. Не е мисли, че ни те гледам. Да може ли там? Браво! Браво, папа! Взимаш! Калати си. Браво! Браво, Круе! Моля, Борим! Ай, момчета! Моля, Борим! Виж какво пудо! Аре! Оп! Той директно от него дадете.
Леко. Ай, мерете стена, бе! По-близо стената, бе! Илия, мирим стената, бе! Косни ли ранги? Не бе, няма глов бе! Тихо бе. Ме няма бе, и какво? Не е пипал. Той вратаря му ще ти казва ли е. А рангеле, що не говори же? Илия! Колко го ритме. Леко. Е. Браво, бе. Ето копо. Обича децата ми ги. Полицията кара. Айде! Айде! И зависи ми какво е Thank you.
долу, друг, страни, може да Мале, са вкисни. Кисела кръвка. Кисела мърза. Браво, Кава, браво! Дай, Кава, не се отказвай! Яско бях в това положение, щях да оставя на колко и да бягам напред. И колко да ми даде по-дълго. Хващаш? Абе как се хваща, бе? Добре, добре, бе. Да, бе. Взимай, взимай. Айде пак, ти си вече. Ай го. Браво! Браво! Айде, Кала. Оф, чека, за хукната. Коко? Айде, машини! Never! Взимай! Взимай това топка! Аре от игра се слава! Аре! Аре вътре, бе! Аз нямам светло. Моята бялата вечна. Ето квартала става. Пише универсална и като универсална. Няма, универсална е дамска. Опа! Опа! Дай на Гого, бе! Ей! Еми, явно вече мога да се замога. Пишай сега, чуваш! Да. Ари! Давай! Ари! Пак! Маше! Май! Човек, Никола, човек! Ари! Давай, не го стай! Дай, Саша! Ja, ja, ja. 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 Ja, ja, ja
каза, че дойде мъжки една търпица. Айде бе, няма да бъде папо, боси! А така! Айде, мъжката! Айде, бъдем! Лапане, лапане! Браво, браво, браво! Да не мина, да не мина! Май! Зяш го! Зе, посигни, зе, тази! А така! Ти си! Ето е! Не оправи! Дай, Саша, давай, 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 натискай, натискай. Аре, чуме! Тамо, тамо, тамо. Аре, чота, наше, наше! Еее, преста ли дайте си удак! Не може да стигне. Стига го да се бегали, че лъжаха. Се трусува преса. Да, ще нападай, нападай, нападай! И та топка, зиме, зиме! Да, топка, зиме, да, топка! А топка, как се върши? Не бе! Или? Стига, треньора му казва, дай ти, подай. Връщай, връщай! Аре, не се отказвайте, що го страхте? Ай, момчета! Добре, значи пак. Аре, бурим! Аре, момчета! Искаме гол!
super. Ajde, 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 ajde. Може па там под него е гол да е, защото е добро. Не, добре, остави, а не ти ли припути. Ляв. Ляв е као. Аре, Ласе! Гониш, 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 гониш! Аре, Ласе! Дай, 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 дай! Голям карамбол направих там. Дай, дай, не го стай, не го стай! Не го стай, браво! Дай, така! Дай се! Давай, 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 не го стай! Дай, лапари, лапари! Пречти си двамата, бе! Давай, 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 тръгвай! Ти си машина! Браво! Не го стай! Взимай, взимай! Браво! Как се борим децата нашите кекави? А, глеба, срещай! Браво, Гунга! Критическа ситуация. А 21-ти на Гого, то е другата група година. От третата група. Да, ситуация. Тя е застанала на мокъч. Давай, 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 давай! Айде, машини! Вие къде е ръчко, бе? Дига ръцете. Напред, дай, напред, напред, напред! Напред! Ей, не губи! Айде! Тъча, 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 тъча! Браво! Айде! Срещай ти, бе!
Излези! Излези, бе! Тъч! Не. Тъч има, бе! Абе, остави сега тренерите там да им казва. Давай, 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 давай! Виж как се гледат. Играй, играй, играй! Комисар. И то в другата група. Така ли? Да, бе, 26-та минута и не знам, що... Нали казах по 20-та?